Сега рязко ще се върнем 30 години назад в клас, в едно училище. Там има другарки и другари, пионерчета вероятно. Наживо се пренасяме, ще разберете къде. Мария Георгиева, виждам. Здравейте! Здравейте! Всъщност, Виктор, тук няма пионерчета, има комсомолчета. Ние се намираме в класната стая на 11 Б клас на СОУ Петко Рачов Славейков в град Кърджали. 11 Б клас, който реши да направи един социален експеримент и само за един ден да се върне 30 години назад. Както сами може да се убедите, децата облякоха старите униформи, кабинетът им е коренно преобразен, той е с портрети отзад на Георги Димитров, от дясната ми страна на Тодор Живков, т.е. бащиците ни наблюдават в момента. Каква е идеята на този експеримент, ще ви разкажем след малко. Нека сега обаче да видим как започва един учебен ден преди 30 години. Клас Стани, клас Мирно! Другари Димов, 11-ти Б клас е готов за час по история. Отсъстващи, 5-ти и 11-ти. Вътрешен дежурен ученик Ренур Сулейман. Здравейте, ученици! Здравейте, желаем, другари, учител! Седнете. Тъй като времето не е хубаво, ще направим физзарядката в класната стая. Рената, отвори прозорца, да влиза чрез въздух. Физкултурника, Мирослава, ела отпред. Покажи упражненията, започвайте. Клас Стани. Равни. Мирно. Показвам първо упражнение. Раз, два, три, четири. Готови? Почни. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Достатъчно. Сядайте. Можете? Да. Другари Димов, нося ви наредбата на директора. Благодаря. И така, уважаеми ученици, заповед номер 13 от 19 декември 1982 година. Във връзка с нарушаване правилника за прилагане закона на народната просвета и по решение на педагогическия съвет наказвам Тодор Алексиев от 11 клас с намаляне на поведението от примерно на добро за направени 3 неизвинени отсъствия. Благодаря ви, господин Димов. Започнахме вече с наказанията. Нека да ги оставим за след това. Само да ви помоля да се обърнем към камерата и да разкажем защо се случва този експеримент с 11 Б клас. Здравейте! Тази идея от дълго време между нас циркулира, може да кажем. Самите ученици са провокирани от материала, който изучават. Самия факт, че много от тях така имат интерес към неща, които са случили в миналото, от гледна точка на това, доколко им влияят бъдещето, от разговори с родители, в крайна сметка дойде идеята. Какво точно ги провокира? Аз после и тях ще попитам, но вашите впечатления. Как да ви кажа, много често часа ни по история, давам пример, учат с тези неща, които доскоро бяха наше ежедневие, става дума за комунизма. И по този начин учениците бяха провокирани от това, че много често и аз лично съм казвал, ако знаехте какви бяха децата едно време като поведение и дисциплина. Оттам те пък постоянно така нашето поколение е много информирано и се получи малко като така докачка, защо пък те пък толкова са по-добре от нас и ние можем да направим, и така се получи и се стигна до този експеримент, който мисля, че ще има ефект. Всъщност, нека да разкажем експериментът какво включва. Децата са еднакви, както ние едно време. Казвам ние, защото и аз съм живяла в това време. Много по-красиви са им униформите, отколкото тези преди 30 години. Нито едно момиче днес няма грим. Всички са с измити лица, няма лак. Доколкото разбрах обаче, едно от момичетата днес не си е изрязало маникюра и може би ще търпи наказание. Как се казваш? Михаела. Михаела, трудно ли ти беше днес да не си без грим, да нямаш лак? Малко, да. Свиква се. Как се свиква? Мъчим се. Това ли е най-трудното днес за теб? За това, че ти няма да си гримирана през целия ден? Мислех в началото, ама се оказа лесно. Не е кой знае какво. Просто няма да се гледаш в огледалото. Да. В училище няма огледала. Всъщност, освен, че тези деца са еднакви, те днес нямат и мобилни телефони, нямат никаква връзка с интернет. Т.е. те са поставени в една ситуация, в която трябва да комуникират помежду си
като се виждат, а не през телефона. До мен тук е, как се казваш ти? Здравейте, аз съм Сибел от 11 Б. Сибел, защо ти беше необходимо да се поставиш в тези условия? Ами, с класа ми искахме да се докоснем поне малко до тези времена и да пресъздадем просто обстановката и атмосферата, в която сме в момента. Какво ти прави впечатление? Ти вече си в онези времена. Ами, всичко е много по-строго и сериозно, сякаш с учителите сме някакси по-дистанцирани, много по-различно. Това добре ли е? Не, аз предпочитам приятелските отношения с тях. Каква ще бъде поуката от този учебен час за теб? Ами, реда и дисциплината са много важни според мен. И това би трябвало и в днешно време да се спазва. Вие как се казвате? Здравейте, аз съм Елина от 11 Б. Защо дисциплината в момента липсва в училище? За кой е виновен за това? Времето или самите деца? Според мен самите деца са виновни, защото учителите полагат прекалено големи усилия да ги накарат да стоят в час, да им създадат по-нормална обстановка и да ги отпуснат, а те се отнасят с тях с пренебрежение. Добре, ма защо трябва да се върнем 30 години назад, за да разберем, че не се държим добре в час? Може би за да усетим какво е било и да ни се внуши все пак да си вземем поука от това. Мислиш ли, че този един учебен час всъщност ще те върне в онази действителност, която, вярвай ми, не е чак толкова красива? Мисля, че за един час няма да стане, обаче все пак се докосваме леко към самата обстановка. Нека сега да поговорим малко и с младежите. Здравей, как се казваш ти? Здравейте, аз съм Стилиян. Стиляне, мобилният ти телефон къде е? Няма го. Липсва ли ти вече? Не, аз не съм привързан чак толкова към мобилния си телефон. Защо? Защо трябва да се пренесем 30 години назад, за да станем по-дисциплинирани в час? Защо е необходимо това? Защото тогава е имал един човек, на когото всички са вярвали, а сега е демокрация. Кой е този човек? За Тодор Живков ли говориш? Да, главно за него. По негово време. Това правилно ли е според тебе? Да има един бащица, на който да вярваме, няма значение как живее? Всеки има различна гледна точка и за някой е добре, за някой не чак толкова. Ако питате по-старите хора, те ще кажат, че е било добре, защото те са живели по това време и са свикнали, но за нас ние си сме свикнали така и за нас така си е по-добре. Ти харесваш ли си днешния ден? Днешния ден, да. Какво можем да вземеме като поука от миналото? Здравей, как се казваш ти? Казвам се Даниел. Като поука от миналото можем най-вече да вземем строгият режим. И то леко... Училището не е затвор. Училището не е затвор, но можем поне малко по-да го приведем в ред, в едни граници да го приберем, защото в момента малко е разпуснато. Да. Но това не зависи ли от вас, не зависи ли от учителите? Защо трябва да се връщаме назад, за да си кажем, ние трябва да станем по-добри? По принцип зависи от всички. Няма точно определен виновник. Всичките сме виновни за това, че е разпуснато. А експериментирането е специално заради това, за да покаже, за да може да сравни двете времена и да се разбере кое, как е и защо. Всъщност ти какво знаеш за Георги Димитров? За Георги Димитров не знам много, тъй като ние тук в Кърджали специално имахме паметник на него, който е свален. Премахнат и в момента са сега само рутини. И не се изучава много. Но трябва да има паметник ли, за да знаем нещо за някой от миналото? Той се учи в учебниците по история. Учи се в учебниците по история, обаче, как да ви кажа, вече нещата са малко по-различни. Не е задължително да изучаваме точно това, да ни се показва точно това как е било времето. Добре, аз мисля, че денят днес ще бъде много интересен. Господин Одилов, доколкото знам, социалният експеримент ще продължи през целия ден, нали така? Децата малко са объркани, те не знаят кой е Георги Димитров, но искат да живеят във времена, създадени от този човек. Не точно от времена, а по-скоро това, което е наложено. Мисля, че и ценностната система е била по-друга преди 30 години. Самите ученици са спазвали правила, може би, защото са знаели какво ги чака като последствие. Как ще продължи? Имаме още 5 часа.
Ние имаме още 5 часа по география, аз тъй като предавам история, след география, биология, във всеки час ще бъде по този начин, по който ние започнахме сега. Но някой сега ще ви обвини, че вие искате да върнете миналото. Едни времена, които в днешно време се отричат. Казват, че те не са толкова добри. Да ви кажа, когато говорих с учениците, даже аз им казах, те се засмяха, защото не можеха да повярват, че някой ще си помисли такова нещо. Много неща, да не кажа, това, което е било, остава в миналото, те самите го знаят, те са доказателство, че това, което се случва в момента е абсолютно невъзможно, но неща от миналото, които можем да използваме и мисля, че ние учителите... Дайте ми едно положително нещо, което ще пренесете след този социален експеримент. Ще ви кажа най-малкото това е, че да знаят какво ги чака, ако нарушат учебния процес. За сега те са в една наистина безпардонна всепозволеност. Имаме ли още нещо, което можем да покажем от учебния процес днес, господин Димов? Да изпитам. Давайте по най-бързия начин. Да, веднага. Днес първо ще изпитам Стилян. Той ми е един от отличниците. Заповядай. Няма да сме тук. Заповядайте до място си. И така, би ли казал какво знаеш за пакта Рибентроп-Молотов? Пакта Рибентроп-Молотов е пакт между Германия и СССР, който подписват за сигурност. Защото Германия все още не е готова да нападне по източния фронт, а СССР, на нея Англия и Франция не гледат сериозно и Сталин иска да се подсигури просто и затова подписват пакт. Твоето мнение за Сталин? Явно изпитът ще бъде тежък и дълъг, часа по история продължава. Това е за сега. Социалният експеримент в това училище продължава днес през целия ден. Каква ще бъде поуката за всички, ще разберем. Благодаря, Мария Георгиева. Слава Богу, че това е само експеримент, защото по-добре края на света, отколкото 30 години назад, според мен пък. И между другото, много общества, без да са били в режим, без да са били тоталитарни, без да са погазвани правата и свободите на гражданите, са успели да наложат доста по-завидни правила за ред и за дисциплина, без да са тоталитарни. Интересно беше това. Сега към новините.